На пряката линия IT специалистът Боян Юруков. Познавате го добре, защото той е изключително активен в няколко социални сфери, включително и по отношение на ваксините, за безобразията с лечението на децата. По някакъв начин продължаваме разговора с Мими Виткова. Митовете, че България ще изчезне, но сега си навлякохте, добър вечер, господин Юруков, гнева на властта и медиите на Пеевски, което доказва, впрочем, че Горанов може би от квотата на ДПС олигарха в правителството. Навлякохте си този гняв. Защо? Дайте да върнем лентата назад. Все пак да не пропусна да отбележа, че сте симпатизант на Демократична България. Какво стана покрай целия този скандал? Не само с вас. Какво стана? Това, което се случи всъщност, е когато въпросният хакер публикува данните в... ги изпрати на определени медии, започна да излизат различни информации от тези данни. Малко по малко те достигнаха до определени хора и започнаха да излиза информация. Колко на брой са генетата, каква информация съдържат. Това, което аз направих вчера сутринта, беше да събера цялата тази информация в социалните мрежи, добавям моя поглед върху нещата, моите изводи и неща, които съм говорил доста години за по принцип сигурността върху различни системи, които съм забелязвал пропуски и да обобщих в една статия. Бяха 10 точки плюс дискусия след това. Това, което се случи в последствие, тази статия стана доста популярна, защото съм успял по някакъв начин да представя всички тези аспекти по достъпен начин. И това, което се получи, е, че един вестник реши да публикува доста жлъчна статия за мене, определяйки ме като едва ли не... Това беше вестник 24 часа, който е в орбита на медиите на Пеевските. Така и какво публикувахте? И те публикувах доста завършна статия. Казах, нали, че съм компютърен специалист в Германия, че съм сложил едва ли не, че имам някакво... Опитах се да вменя, че има някаква връзка едва ли не с хакера, тъй като прекалено много съм имал информация за този архив. Естествено, свързаха го с Демократична България, с Да България, по някаква политическа връзка се опитаха да направят. Изкараха, че едва ли не съм се радвал, че този архив е бил излязъл. Че съм искал да налагам някакви шведски модели за публичност, което впоследствие беше вплетено в една история, която министър Горанов каза, за това, че разбира се, има някакви политически мотиви. Какво мислите за развитието на скандала? Обвиняването на ваш колега, IT специалист, не знам дали е по-добър или по-недобър от вас, казва се Кристиан Бойков. Неговите адвокати казаха, че няма нито едно доказателство от ГДБОП. Други казват, че може би е останала следа от това, че е чел тези файлове. Да, има такива индикации. В самия архив има един файл, който показва, че някой би могъл да е чел или обработва някои от файловете. Възможно да го е забравил, възможно да е бил поставен. Ако се основават само на това доказателство, то няма да издържи в съда и само по себе си не означава, че той го е извършил, тъй като вътре просто има индикация какъв му е ника, какво му е потребителското име, което нищо не означава. Трябва да има доста солидни данни, за да го обвинят, за да го арестуват по този начин. Предвид той, че е експерт в компютърната сигурност, се занимава не само в изследване на тази компютърна сигурност, а и обучаване, включително, както казаха неговите адвокати, на хора от ГДБОП, на държавни институции. Първо би казал, че е доста странно наистина да не е бил толкова внимателен. Още повече, че виждаме доста експертност в начина, по който беше публикуван и тези данни, които са били свалени най-вероятно. Има доста въпросителни от този арест. Има някаква вероятност просто те да са забелязали, че той има някаква връзка и просто са искали да направят бърз арест и да го обвинят него и да му припишат тези неща. Предполагам, че би трябвало да имат някакви по-конкретни доказателства, предполагам, че ги научим. Но има доста въпроси около този арест. Накрая с едно изречение. Ако се опитате да бъдете абсолютно безпристрастен, какво означава NAPLEAKS за вас? Значи за мен означава много сериозен риск. На първо място най-много сериозен риск за доста хора, от гледна точка на лични данни, от гледна точка риск за злоупотреби, за измами с близки, най-вече възрастни такива. Сериозен риск за фирми, чиято информация е изложена, но по-големия проблем е, показва за пореден път всъщност какъв
огромен пропуск има в информационната сигурност на държавата и всъщност това забавяне на електронното правителство, това нехайство в голяма част от институциите, именно към тази информационна сигурност, как ще още повече деградира доверието на гражданите в правителството, държавните институции. Много благодаря. Пряко от Франкфурт, Боян Юруков. Впрочем, асоциацията, казах ви, на индустриалния капитал в България, определи това, което стана с пробива в НАП като катастрофа. И асоциацията поиска независим одит на IT-сигурността на държавните органи. Точно това, което каза сега е Боян Юруков.